Да, мога, що? Пък и ти, че момичето единствено, мене не ме бърка, ако наистина обичам. Човек много съм пиян в момента и не знам как да ти отговоря, то си легнат скавичи на стола. Да знам, ако съм заедно с някоя момиче и тя е девствена, да, мога бе секс. Да, деца вика си някога да. Аз ако наистина обичам, ще изчакам. В смисъл, аз... Аз ако наистина обичам, няма да съм с нея заради секса, разбираш. Просто съм с нея заради това, което е. Тоест заради самия човек и т.н. И нещо не ми се получиха видео отговорите. И не знам как да ти отговоря по-нататък.